Добър ден, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Вторник е и започва семейното предаване «Мисия Добро семейство». С мен е водещата Ирина Милчева, педагог, психолог и медиатор. В предаването може да задавате своите въпроси, които се отнасят за темите, които ви вълнуват днес и за темите, по които днес ще общуваме. Избрала съм една специална тема, която е свързана с българското семейство, защото няколко пъти имам обаждания, които са свързани с въпроси и питания от рода на това какво се случва с българското семейство, какви са проблемите на българското семейство, на къде вървим. И дали, такъв въпрос ми задават хората, дали българското семейство всъщност ще изчезне, като се има предвид, че много млади хора живеят на семейни начала и това, разбира се, е прието от обществото, поне доколкото аз знам. Днес ще говорим за българското семейство и ще се радвам да се включвате със свои предложения, мисли, истории по темата и по всичко това, както казах, което ви вълнува днес. Преди да започна да говоря за българското семейство, ми се иска да кажа няколко думи за това, че наблюдаваме различни процеси в обществото, включително и в взаимоотношенията вътре в семейството. И ще си позволя да започна с една народна приказка, която е озаглавена «Два свята в една лятна градина». В лятната градина на покрива на една къща спели членовете на едно голямо семейство. За голямо свое неудоволствие майката видяла снаха си, която трудно понасяла, и своя син да спят притиснати един към друг. Тя не могла да изтърпи това, събудила ги и казала: «Как можете в тази горещина да спите толкова близо един до друг? Това е нездравословно и вредно». Направила забележка на снахата и на сина. В другия край на градината спели нейната дъщеря и многоуважаемият и зет. Двамата лежали най-малко на една крачка един от друг. Майката ги събудила и прошепнала: «Скъпи мои, как можете в този студ да сте толкова далече един от друг, вместо да се топлите?» Снахата чула това, изправила си и казала на висок глас, като на молитва: «Всемогъщ е Бог, в една лятна градина толкова различен климат». В тази народна приказка, уважаеми зрители, се засяга темата за различното ни отношение към членовете на фамилията. Понякога имаме майката и бащата, тъста и тъщата, свекъра и свекървата, извинете, различен аршин, с който мерим отношенията, конфликтите, въпросите в семейната градина. А трябва да сме справедливи, като имаме на предвид, че всъщност ние сме равноправни. И за каквото и да става въпрос, уважаеми зрители, ние трябва да намираме начин да отговаряме с добрата си страна, да не ползваме двоен стандарт и двоен аршин, и да даваме едни решения, когато става дума за нашите деца, за нашите семейства, и съвсем други отговори, когато става въпрос за другите деца, другите фамилии, чуждите жени, чуждите мъже. Защото тези дни чух едно твърдение, което ме развълнува и стресна, че един генерал казал, когато видял колко жертви падат във войната: «Майките ще народят още деца». И аз изтръпнах, защото той го казва за чуждите деца и за чуждите майки. А ако това бяха неговите синове, неговите дъщери, трябва да има мир
и в този мир да поддържаме мира на семейството у дома. Знаете, уважаеми зрители, в съвременното общество непрекъснато се разширява информацията за какво ли не. Науката върви напред и научава нови и нови неща за микросвета на елементарните частици, както и за безкрайния простор на извънгалактическите явления. Научаваме непрестанно нови неща, свързани с науката, нови неща, свързани с човешките взаимоотношения. Всичко това, уважаеми зрители, ни окуражава за бъдещето на човечеството, за благополучието на рода Homo sapiens, или поне е такава моята вяра. От момента на раждането си човек жадува за обич и топлота. Мечта е да сподели живота си с другар, който да го допълва и с когото да споделя радости и скърби, успехи и несполуки. Това е изконната ни човешка мечта. И когато влезем в много църкви, ние виждаме една прекрасна картина, която се нарича кръговратът на живота. Как човек идва в семейството, как израства, как се влюбва, как създава ново семейство и как на преклонна възраст в кръговрата на живота си предава завета си на следващото поколение. И това се осъществява, уважаеми зрители, именно чрез семейството, в което се формират отношенията между мъжа и жената, между родителите и децата. Те се оказват взаимна морална подкрепа и материална подкрепа и се грижат един за друг. Това става в семейството, затова при много изследвания се достига до извода, че по-малко е стресът, когато сме в семейната единица. Когато вървим по пътя на семейната култура аз и ти, когато сме в заедност. Една много хубава дума, която е свързана с обединяването в семейството у дома. При щастливите семейства, уважаеми зрители, има дълбоки емоционални връзки. Има взаимно уважение и доверие, съпричастност на единия към потребностите и интересите на другия човек. Тук, в семейството, много често цари душевна хармония, която е здравата основа за отглеждане и възпитание на децата. Семейството е натрупало през вековете сериозен опит, на основата на който е достигнал и търси нови пътища за решаване на проблеми, кризи и конфликти в семейните отношения. Семейната институция има различни ресурси и различни механизми за достигане и трайно съхраняване на удовлетворението от общуването у дома. Онова, което аз наричам лукс на общуването, когато е изграден мост на доверието между членовете на семейството, когато всеки ден те разговарят, когато си имат доверие, уважават се и подчертават колко са ценни един за друг, защото човек е уникален и в този смисъл, уважаеми зрители, е незаменим. И когато си отиде един уважаван член на нашето семейство, времето не лекува. И никой не може да замести този човек, който си отишъл. Да, идват нови хора, но те не са този автентичен човек, който ние сме познавали. Има обаждане. Добър ден! В предаването сте мисия Добро семейство. Ало! Здравейте! Добър ден! Темата е хубава, но... Добре, няма да коментирам темата, само ще кажа, че така излизаме, че сме някаква изключение от другите семейства, но има нещо вярно, защото според мен, както е казано, че българина, дома му е крепостта, според мен българското семейство е крепостта на българина, а не дома му. Това е по-точно казано според мен. Така, от моя гледна точка,
независимо какво е семейството му. Защото дома не е чак толкова важен, колкото семейството. И тук нещата са по-закрепостени и по-миниатюризирани, смисъл, че всеки българин, България няма крепост. Има отделни малки крепостчета на всеки отделен индивид, който си ги изградил като семейство. Така че, сега за българското семейство, какво да кажем за българското семейство? Българското семейство е като има, нали, разликата в менталитета си е ясна. Сега друго искам да кажа, че от това, че смисъл, че тук се намесва много от менталитета, разбира се, както казах, много се намесва, той смисъл, че се намесва аз, мен и моето, тия схващания. Значи, на първо място индивидуализацията, като аз, мен и моето, там това го пише и дебелата книга. Това са толкова много се акцентира на него, че просто е в някой случай неприятно и това е като някакъв закон тук по нашите земи. И не знам как, това трудно може да се отърве човек, това става като някакъв народен обичай се получава. А искам да ви попитам нещо друго да кажете. Сега в българските семейства се набляга, примерно, което е малко по-лека материя. Смисъл, че когато има момче и момиче имат, примерно на момчето, неговите смяна на партньори за воевание се одобряват. Той така нататък, той е герой и това е, избира, ще избере най-доброто. Докато момичето, като сменя партньори, и това е кости за нея. Значи това е, едва ли не, отива надолу по спиралата към лекси жени. Ама сега това, само от атавистичното схващане за това, че жената е, нали, продължителна мъжда, само от това ли идва или има други там компоненти? Приятен ден. Да, благодаря ви. Веднага ви отговарям на въпроса. В едно общество, където има равноправие между мъжа и жената, това не съществува, което описахте. Любовните завоевания на мъжа да се таксуват като нещо, което е свързано с героизъм. А любовните похождения на жената да се заклеймени и тя едва ли не да се намери някакъв термин, който да уязвява нейното достоинство. В едно общество, където мъжът и жената са равноправни, те няма такива предразсъдъци. Аз ще използвам тази дума по отношение на двойния аршин, двойния стандарт, различното мнение за едни и същи постъпки на членовете на обществото. Така че това е моят отговор. Това е свързано в едно общество, което няма равноправие, така се използват двойни критерии. Различни критерии за едни и същи постъпки, когато става въпрос за мъж и когато става въпрос за жена. А менталитета, за който говорихте, е свързан наистина с семейната култура, с която влизаме в новото семейство. Ние се раждаме в нашето семейство, отгледаните момичета се идентифицират с майката, с нейната функция, която ги е родила и отгледала, а новия жених при сключване на брак идва от друго семейство, той пък се идентифицира с бащата. Така че, когато ние се задумяваме, ние обединяваме менталитета, възпитанието, традициите и обичаите на предишното си, на старото си семейство. А сега ще правим ново семейство. И е много важно родителите да помагат на младите хора, за да изградат, за да изкуват ново семейно гнездо. А целта е наистина да се продължи рода, наистина да се създаде дом. Защото това семейство, когато създаде дом, това е място, където се чувстваш добре, това е и главна цел на едно семейство. Говорила съм с много семейства, които ратуват за идеята да си построят дом. Мястото, където се чувствам добре. Така че мисля си, че в България това се постига и много често младите се умяват да съградат един свой такъв дом. Изобщо, уважаеми зрители, семейната институция има различни ресурси за достигане, както казах, и съхранение на удовлетворението от общуването.
на семейството с другите институции, на семейството вътре в себе си, вътре в дома. Детайлното и компетентно познаване на особености, на структурата и компонентите на семейството, както и психологията на отношенията в него, спомагат да се достигне до механизмите за разрешаване на проблемите в брак. Проблемите съществуват през вековете, когато е имало брачна институция, тя съществува и до днес. Разбира се, проблемите днес са нови. В много случаи, в това отношение ще отбележа, че напрежението, конфликтите и кризите са неотменен спътник на семейството. В много случаи. Двамата партньори могат обаче да се справят с тях, като намерят, като достигнат, като открият приемливото и за двамата решение. Тоест, през всичко може да преминат двамата, ако си поставят за цел, че няма да се развеждат, разделят, охулват и погубват в обиди, скандали и конфликти един спрямо друг. Аз ще ви кажа, че има един много хубав метод, който би могъл да помогне чрез разказване на истории и чрез посочване на позитивното на онова, което е пред погледа на двамата и би могло да им даде ресурс за разрешаване на конкретния казус. Тоест, съществува метод на позитивната терапия и тя намира широко приложение за подобряване на семейните отношения. Аз започнах точно с един метод, който е свързан с позитивната психотерапия, като ви разказах една народна приказка, която показва, че понякога ние използваме в отношенията си двоен аршин. Тук в позитивната психотерапия има транскултурално мислене и то е неговата основа. Тук се откроява, че човек има връзка с културалното обкръжение, в което е израснал. Това е културата, това е изкуството, това е песните, които е чувал, това са народните послания, поговорки и завети, като среда, в която човек е израснал. В неговия център стои семейството, което не е само терапевтична единица, а неговите членове изпълняват и ролята на терапевти. Всички знаем как младата булка може да бъде добре посъветвана от своята майка. Всички знаем, когато плачещата снаха също може да получи добър съвет от родителите на своя съпруг. Защото след като е влязла в семейството, тя вече е член на фамилията, на който имаме доверие и на който трябва да помагаме. И умните възрастни родители възприемат половинките на своите деца наистина като членове на семейството, наистина като свои деца, свои дъщери и свои синове. Що моята дъщеря или що моя син е избрал за другар този човек и аз възприемам този човек като мое дете, мой син или моя дъщеря. Тоест да сме лоялни и добри към половинките на нашите деца. Това е главната задача, която стои пред родителите. Пълноценното семейно общуване, уважаеми зрители, спомага за доброто физическо и психическо здраве на човек, което се характеризира с усещането за благополучие. Това му дава възможност да изяви своя талант и заложби и същевременно да изпита радост от живота. Има ли мир и сговор в семейството? Има ли доверителни разговори, има ли общи празници, има ли похвали, ние изпитваме и радост от живота, че имаме такова семейство. Заповядайте в предаването с емисия Добро семейство. Чувам ви. Заповядайте. Добър ден. Чувам ви? Чувате ли ме? Да, чувам ви. Радвам се, че ми чувате. Живко Желев се обажда. Познавате добре гласа ми.
преди около половин час се обадих на водещия, той сигурно ви е казал. Втръсна ми от темата българското семейство и темата мисия добро семейство. Явно вие не сте компетентна, макар че се заявявате като психолог, като социален педагог и не знам още колко титли се слагате пред името, явно не сте в състояние да разгледате примерно темата психологическите проблеми в трудовия колектив. В днешно време, примерно в една работническа бригада. Не сте в състояние да разгледате отношенията между гражданите в градския транспорт. Т.е. взаимоотношенията между гражданите в градския, примерно в Пловдивския градски транспорт. Отношенията между служителите в Пловдивския градски транспорт и самите граждани, които те трябва да обслужват. И да не ви излезам още безбройни психологически проблеми. Втръсна ми от вашите идилични приказки и повече няма да ви се обаждам, докато не смените темите. Благодаря. Така, благодаря ви за включването и продължаваме да говорим за българското семейство, което е, на което аз служа толкова години и с чието проблематика се занимавам с желание. Непрекъснато чета и такава беше моята дипломна работа, когато ми бе присъдена магистърска степен като психолог, семейен консултант, който подобрява и изработва програми за подобряване на семейните отношения. Служа на тази идея с сърце и душа. Да имаме добри семейства, в които да има мир и сговор и наистина да се наречем добро семейство, защото така продължава човешкия род. И се получава радост от живота. Аз го казах и в началото на своя разговор. Има обаждане. Добър ден, в предаването сте мисия Добро семейство. Добър ден. О, къде този късмет Живко Желев да не се обажда повече? Защото от години се моля този човек, поне във вашето предаване да не се обажда и да не ми разваля настроението, да не разваля, да не пречи на вашия интелект. Защото аз, Ани Стайкова Иванова, която съм с три дипломи и една специализация към третата диплома, се отлични, заради Живко Желевци в този град, които казаха от високо ниво и Бойко Борисов, ама това са цели институции комунистически, които така са обучавани да действат на психиката на хората и да ги смазват. Та аз паднах преди да навърша 39 години от Живко Желевци в този град, казано на нарицателен език. Госпожо Милчева, в началото, когато се откри това предаване, аз ви казах, че вие сте първопроходец. Няма друго такова предаване в България. Вашата мисия е благословена от Бога и продължавайте. Да, благодаря от сърце. Друго искам да кажа. А отношенията в градския транспорт, ръководство между градски транспорт и шофьори, пътниците как се държат в градския транспорт, това е социална тема, но не е тема в семейството. Не, че не може да бъде разисквана, ако господин Желев иска, но вашата тема е точно за семейството. Продължавайте, не допускайте да ви се разисви в Кожелев и ни до... И продължавайте да ни радвате с вашите прекрасни предавания и прекрасен интелект. Той не е чувал за вас, откакто аз ви познавам, от септември 1991 година. Дързайте и напред, не допускайте да ви поболят като мен и Живко Желев си. Да, благодаря ви. Благодаря. Специално честитя празника и новата година на Ани, с която съм работила заедно
от която съм се научила да обичам книгите, защото тя е изключително добър библиотекар и учен, и поет, и творец. Благодаря, Ани, да си жива и здрава и да продължаваш да крепиш духа си, който е свързан с това да правим добрини. Това е идеята. Благодаря ти, Ани. И продължавам днешната тема за българското семейство, защото през вековете то се развива. А вие знаете, че ако хвърлим един исторически поглед върху развитието на българското семейство, ние знаем, ние ще открием, че има различни дефиниции за семейството в зависимост от критериите, които се взимат от различни автори. Пръв Аристотел определя семейството като основна социална единица в обществото, която удовлетворява ежедневните нужди на своите членове. При дефиниране на семейството се акцентира върху стопанската му функция и върху значението на семейството за обществото и личността. Семейството се явява определена стопанска единица, състояща се от хора и имот, който се намира под властта на един човек. Други наши български автори, между които психолога Десев, определя семейството като социална институция, основана върху сексуалността и майчините и бащинските чувства, чиято форма варира в зависимост от културата. Ето той какво определение дава, специално свързано с семейството. Добър ден, заповядайте. Добър ден. Предварително искам да се присъединя към всички, които ще така одобрят обаждането на вашата колежка. Да. И на... няма да му обръщам внимание, обаче все пак да използвам един израз на философа, че той не чете темата. Темата е българското семейство. Откакто водите предавания, не, обаче откакто аз съм заинтересуван от вашите предавания, вие сте били винаги в помощ на мен, на семейството, на децата, които слушат около мене, и сте пример за добро възпитание и добро отношение и отговаряте по достоен начин на тези обиди. В кавички казвам достоен, защото някои хора не разбират от доброто, което излъчвате и което съветвате. Темата е много така интересна и аз искам да насочите и известно време от вашата тема в това какво държавата прави за подпомагане на българското семейство. Защото едно време беха обвинили френските мъжи в импотентност. Употребявам тази дума, защото е цитирана точно от някои българи, французите били такъви, онакъви. И изведнъж един президент, Дегол, мисля бете, измисли една формула, с която жена, която роди еди колко си деца, се пенсионира еди колко си години по-рано. Да. Се пенсионира. Това е една награда към жените, които създава, които отглеждат, носят в утробата си човешкия живот и го възпитава след това дълги години. Затова бих му казал на този зрител, който се обажда, че той няма майчино възпитание. Майчино преди всичко. За бащите обръщаме по-малко на възпитанието време. И да обърнете все пак темата. Какво може ли българското семейство да се надява на бъдеще при тези условия, които му се създават? Няма да говоря за семейни добавки, няма да говоря за помощи за деца, многодетни семейства, няма да говоря за жилища. Аз съм слушал така политики в други държави, които не са комунистически, нито пък са в кавички демократични. Обаче, ако ви кажа, че за семейство отделят толкова средства, колкото отделя Живко Жев за пиене, мисля, че ще бъда така упрекнат от него. Така че по-малко да пие, повече да отделя за възпитанието, защото някои ще му подражават.
Благодаря ви. Успех да. На предаването. Извинявайте за дългото. И за много години. И за много години. Обидим, да, лично я, защото вие представлявате част от моето семейство. Благодаря. Ако така мога да се изразя, да, приемам. Образно. Приемам. С своите думи, своето възпитание и с темите, които са злободневни в момента. Благодаря ви много. Благодаря ви и щастлива нова година. Ами, трябва да ви кажа, че въпросът е много щикотлив. Какво прави обществото за българското семейство? Много интересно. Може ли младите хора, които са създали семейство, да очакват подкрепа от държавата? Мисля си, че в това отношение държавата може да направи още много и ние като граждани бива да искаме, да предлагаме, да сме активно искащи към институциите, за да имаме по-достоен и по-добър живот като част от българското семейство. Давайте предложения, ходете при кметовете на градовете и селищата, където живеете. Искайте да се образува един семейен център. Свързвайте се с църковните институции. Те също имат много изяви, които са свързани с българското семейство. Правете предложения, помагайте на младите, защото в България и няма предбрачна консултация, а младите, когато сключват брак, трябва да поназнайват нещо за динамиката на брачните отношения. В това отношение, уважаемия зрител, който се обади, мога да кажа, че има много какво да се направи и от обществото, и от нас. И може би младите хора нямат тези надежди, че ще бъдат подпомагани и съществува едно отчаяние, което те са ми казвали и с голямо съчувствие говоря за това и с каквото мога бих помагала. Добър ден, в предаването сте. Добър ден. Добър ден. Ами, безспорно, аз доколкото разбрах и от вашето изказване преди малко, вие сте специалист в отношение степен, на, да, на семейството. Да. Може да кажем, ако имате така познание в други области на психологията, може някой път малко да разнообразите вашите предавания. Иначе са много ценни, много важни. Аз мисля, че трябва едно младо семейство в първите си месеци да изкарва някакви курсове, да, където да ги възпитават как да се формира едно здраво семейство, стабилно. Но бих ви предложил да засегнете една тема, госпожа Милчева. Имам предвид, че в България много се говори за, че българско население намалява. Има малка раждаемост. Обикновено семействата раждат по едно дете. Например, за да има прираст на българско население, трябва да се носи семейство поне средно 3 деца да се родят. Да. Ако се родят 2, се запазва, нали, числеността. Но поне минимум трябва 3 деца и вие като психолог посветете някои предавания, ако имате някаква идея, какво трябва да се направи, за да се... Ето, например, в американците, например, американските семейства съм чувал, че по 4, по 5 деца имат. Каква е причината, например, така, там да има, нали, толкова много деца да се раждат? Дали само финансови са причините за това? Дали има и други причини? Ето знам, например, че жените, съвременната жена иска да прави кариера. Може би това е също една от причините да не ражда повече деца. Тя иска да даде, да, семейство, децата, отглеждането на децата. Какво да се направи? Може би трябва държавата нещо да направи, децата да има нещо, нали, детските градини и така нататък, някакви училища, занимални, не знам си какво, не знам си що, да се направи нещо в това направление. И би било добре, ако вие имате някаква идея, да направите едно предаване за това. А сега Живко Желев е безспорно много критичен и малко прикалява се, а пък той като не му харесва тези теми, които ви засягате, пък може и да не ги гледа. Това е, което искам да кажа. Да, благодаря ви за включването и честита нова година. Понеже се чувам и за пръв път тази година,
Наистина, една от причините да се увеличават разводите в България е свързана и с икономиката, и е свързана и с това, че в семействата не бързат да имат деца. Наистина е много важен и въпроса за увеличаване на раждаемостта в България. Абсолютно съм съгласна. И в този смисъл на думата, да, ще положа усилия да говоря за начините, по които може да се помогне на българското семейство да намалят разводите, да се увеличи раждаемостта и да има мир и сговор в семейството, което е една много светла идея. Има обаждане. Добър ден! Добър ден! В предаването сте мисия Добро семейство. Заповядайте. Ало? Да, чувам ви. Да попитам господин така да се каже. Абе, така наречено Белова брата Бииса Дуно, няма ли схващане по този въпрос? Да беше казал това. Вместо това просторно и не знам към къде насочено изказване за броя на децата и какво ли не още. То е във връзка с темата. Тая госпожа, къде в начало се обади, много ми ареса с многото титли. Искам да се запозная с нея. Много ми ареса. Много титли, много учена. Обаче, според мен, неправилно подхода ви даде определението. Ви не трябва да сте това мъжко определение, да го даде. Ви трябва да сте една, т.е. сте една проходилка. Защото проходилката е универсално средство за всички малки деца за прохождане. А ние всичките сме такива малки деца, които прохождането първо в някои теми. Така, това е едно. Сега Живко, че не е кафето му било кисело или не му харесало закуската, то друг въпрос. Малко се изненадах от отношението, не от темата, която той ни хареса, от отношението. Явно нещо не е наред тук. Той вчера нещо така малко не беше. Какво друго исках да кажа? За... Благодаря ви. Благодаря ви за включването. Да, днеска говорим за българското семейство. Между другото, каквато и тематика да включим в предаванията, винаги е малко да говорим точно за българското семейство. Защото, уважаеми зрители, то се нуждае наистина от подкрепа и от обществото, и от всички институции, в които, към които се обръщаме, когато става въпрос за семейни празници, за спазване на семейните традиции, обичаи, за проследяване на родовите истории и изграждане на родословни дървета. Ами за това могат да ни помогнат и редица институции, които да съхраняват това, което сме създали като култура, традиции, семейни истории в нашите семейства. Заповядайте, в предаването сте. Да, здравейте, хубаво предаване водите. Здравейте. Искам да направя един универсален анализ за семейство, тъй като семейството в личен план, нали, мъж, съпруга, деца, задължения, отговорности, да. Но и обществото, извън семейството, което трябва да работи и да носи приходи за семейството, също сме едно семейство в трудовия колектив. Така че аз искам както да защита Живко Желев, когато спомена за трудовите колективи, за шофьорите, спрямо техните ръководители, които шофьорите са много озлобени, че ги ощетяват. Така и вашата приятелка, която спомена за градския транспорт, че била социална дейност, да се скъса дипломата, ще й кажа, защото градският транспорт и въобще автомобилният транспорт се води в сферата на материалното производство, а не в сферите на културата и на социалната дейност, на образованието и здравопазването. Така че да се скъса дипломата. Да. Добре. Добре. Знам, че има трудови психолози, които разглеждат трудови конфликти, трудови спорове и се занимават с трудовите отношения. Има семейни психолози, които се занимават само с семейство. Има консултанти психолози, които може да ги видите в митниците, те работят с бежанци. Тоест във всичките, има и в болниците. Тоест има различни видове психолози, които са специалисти в тази област, в която работят. Има и, разбира се, криминална психология. Криминалните психолози работят към звената на полицията и се занимават с работа в детска педагогическа стая или работят с
криминален контингент, за които обществото трябва да полага грижи, за да се намалят престъпленията и така нататък. Тоест, при психолозите има диференциация на хората, на групата хора, с които работят. Аз работя с деца и с семейства, като семейен консултант, а много мои колеги се занимават с трудови, разрешаване на трудови спорове, подобряване на професионалния климат и така нататък. Но семейството и темите в семейството бих могла да ги оприлича, че са космически много теми, много проблеми, защото това е един социален феномен, семейството. Семейството е една основна социална клетка на обществото. Един мини-модел на живота на обществото. Да, разбира се, че в него има голямо значение свързано с различните религии, които се изповядват в семейството, различните традиции на различните народи и племена. И човечеството е създало, уважаеми зрители, в този смисъл, три форми на семейство. Моногамно, полигамно и полиандрично. Семейните морални норми на моногамното семейство се различават от семейните морални норми на полигамното и на полиандричното семейство. Тоест, американският социолог Роуз определя пък на свой ред семейството като група взаимно свързани лица, които признават родството помежду си, основано на общ произход, брак или осиновяване. Руският социолог Харчев дава следното определение за семейството. Малка социална група с исторически определена организация, членовете на която са свързани помежду си с брачни или родствени отношения, с една общност на бита, взаимна морална отговорност и социална необходимост, обусловена от потребността на обществото, от физическо и духовно възпроизводство на населението. Семейството от нас, разбира се, че носи белезите на семейството въобще. Неговата история на българското семейство се отличава по това, че то е създадено върху основата на два основни етноса – славянския и прабългарския. Ето защо то съдържа характеристиката и на двата етноса, на моралните им ценности и традиции. Както славянското, така и прабългарското семейство живее в патриархални родови общини, където благата се ползват общо. При княз Борис с приемане на християнството, семейството се укрепва на основата на единна религия. В закона за съдене на хората се определят нормите на семейните отношения върху християнския морал. В румянцевия препис на този закон се казва: от Бога е направен животът на съпрузите да бъде неразлъчен. Тази мисъл много ми харесва. От Бога е направен животът на съпрузите да бъде неразлъчен. По време на османското иго, българската семейна задруга се състои от няколко поколения мъже, които произхождат от общ праотец, от техните жени и деца. Общият брой на семейната задруга надвишавал 10 члена. И ние сме чели за семейните задруги в много исторически дневници, книги, пътеписи, документи. Ученият Пешева определя задругата като фамилна общност от няколко семейства, които се намирали в близка кръвна връзка, колективно владели фамилно имущество и колективно се ползвали от него. Това е в България фамилната задруга. Тогавашното семейство, семейството по това време, се отличава с добър социално-психологически климат и с взаимно уважение. Мъжете и жените са равнопоставени и са много предани един на друг. Като чета това по историческите документи и свидетелства, наистина тогава се е живяло много задружно, много обединено
Съществувала е семейната култура, семейната заедност и отдаденост един на друг. Винаги и съвременният човек се е стремял към това да живее с партньор, който му е отдаден. А това е било налице в семейните за други по онова време. По време пък на турското владичество, семейството запазва своя характер, а през възраждането се променя. От семейство, в което живеят три поколения – възрастни родители, синовете им с техните жени и деца, то става нуклеарно, т.е. само от съпрузи и несемейните им деца. През този период в България преобладава селското семейство. През втората половина на 19 век се формира типичното градско семейство. То слага началото на индивидуалното семейно домакинство, участник в развитието на обществото и на страната. А през 20 век, защото правим исторически преглед на развитието на българското семейство, през 20 век се наблюдава силно изразена динамика при развитието на нуклеарното семейство от нас. У нас. Една от най-характерните му особености е, че то е естествена социална среда за създаване на нормално социално общуване, за изграждане на социален статус и усвояване на социални роли. Младите оказват помощ на старите по това време. Децата си грижат за своите възрастни родители. Това е традицията. Децата да се грижат и тяхните стари родители умират в семейството. По тази характеристика нашето семейство, българското, се различава от традициите на семейството на много европейски страни. В България е много по-често възрастните родители да умират в семейството на своите деца. В чужбина умирането се прехвърля в различни институции, хоспици, болници, старчески домове, където си отиват възрастните родители, на които обществото полага грижи, а и те си плащат съответно за тези грижи. Наблюдавайки състоянието на нашето семейство днес, могат да се откроят някои негови особености. И не случайно е тази лекция за семейството, защото българското семейство има много проблеми. Ние поне няколко пъти в годината сме говорили за това и ние сме тези, които можем да му помогнем с нашия пример, с нашите съвети, с нашия живот. За съжаление, уважаеми зрители, продължава намаляването на членовете на българското семейство поради ниския процент на раждаемост във връзка с разнообразни социално-икономически причини. Това е факт. Статистиката говори. Сложен е и въпросът с добрите отношения в семейството, както и уважителното отношение между поколенията в него. Много често възрастните родители се намират в трудно положение. Много често възрастните родители могат да живеят и на улицата, изоставени от своите деца, или да гладуват, да мизерстват, изоставени и от обществото, и от институциите, или от децата си. Някои стари хора са изоставени, тотално изоставени, от всички около тях. Да не говорим за децата и за внуците им. Моралната традиция, уважаеми зрители, у нас е свързана с полагане на грижи и почет към възрастните хора в семейството и в фамилията. Българина традиционно уважава възрастния човек и би му помогнал, ако възрастният човек се намира в беда. И новите ценности на обществото създават различни ценности за семейството у нас. За да се повиши социалния статус и престиж на българското семейство, уважаеми зрители, е важно да се увеличат постижението на самото семейство като икономическа и морално-социална единица.
ако ние сме по-добре в финансово-икономически план, ако по-добре са възпитани нашите деца, ако ние се подпомагаме в семейната единица по всякакъв начин, ако ние сплотено работим, разговаряме и решаваме брачните, семейните проблеми, ако спазваме традициите, ако сме ограмотени в християнски добродетели, ако вярата ни е непокътната, това много благотворно ще се отрази върху процъфтяването на българското семейство и членовете на фамилията да се чувстват добре в него. Устойчивостта на позитивните и богати по съдържание междуличностни отношения се увеличава благодарение на усъвършенстването на обществения морал и нравствеността на всеки член на българското семейство. Заповядайте в предаването сте. Заповядайте. Алло. Да, кажете. Имам едно обобщение и един въпрос да бързо. Аз и бързо да изказвам. Да. Смисъл, от всичкото казвам до сега. Къде им предвид първобитно общинното общество и това всичките примери, дето ги дадахте в историята, се получава една диференциация на основата на аз, мен и моето. Значи все повече се свива обществото около центъра, около този, който е център. В смисъл, преди са били повече хора, все по-малко, по-малко накрая семейство остава майка, татко и аз, а преди са били баба, дядо, внучи и кучи, а сега са мама, татко и аз, а ни отива ли нататък още повече да се индивидуализира, смисъл тая двойка и тя да се разцепи и на базата на това, че вече не се правят бракове, за да е по-лесна раздялата, виждате на къде върват нещата, на базата на интернета и всичко останало, което още повече вкарва, как да кажем, петрол в огъня, така до толкова да се разделят нещата, че да останат единици, мъже, жени с деца, примерно, по-отделно, и да си живеят така. Или пък да стане така, че най-модерен да е жив клуб в този случай, както е той, примерно. Значи, така ли нататък и трябва да върви прогресът. Ай, чао! Да. Наистина тенденцията през историческия преглед, както видяхме, на семейството е да намалява и да достига до нуклеарното семейство. Нуклеарното семейство е точно както каза и зрителя, мама, татко и тяхните деца. Мисля си, че в това отношение не намалява българското семейство. То е такова, каквото е в момента, защото кой ще отглежда децата? Мама и татко отглеждат децата. И когато децата пораснат и разперят крилцата си, тогава излизат от семейството, тогава създават новите семейства. Има бъдеще българското семейство и аз искам да с днешната тема за българското семейство да ви дам позитивно отношение към това, че българското семейство ще просъществува и ще се развива в добрия смисъл на думата и по-нататъка. То е устойчива социална система, както казахме, която се взаимодейства с другите обществени формации. Членовете на семейството, както знаете, участват в обществения живот. И децата, и родителите им се включват в социалната среда. А цялото семейство, както знаете, уважаеми зрители, има един социален кръг с разнообразни социални взаимоотношения, в които се движи семейството. В семейството също има много връзки, които изграждат междуличностни отношения с разнообразен характер. Обществото, това е моя извод, се грижи за семейството, като осигурява понякога и консултации към общините и към медицинските заведения. Медицинско обслужване при раждане или заболяване, образование и други. Редица обществени институции подпомагат разрешаването на семейните проблеми, свързани с домашното насилие, вредните зависимости, с организирането на свободното време и отдиха. В този смисъл, уважаеми зрители, българското семейство има бъдеще,
Дай Боже да го видим, да го почувстваме и да му се радваме. Дай Боже да продължаваме да укрепваме любовта и обичта между членовете на българското семейство. До нови срещи с предаването «Мисия – Добро семейство».